Здравейте всички в Нострабет. В неделния ден ви предлагам 3 мача от Висшата лига. Започвам с Бърни срещу Астън Вила. Време е Астън Вила да направи силен двубой като гост в Висшата лига. За мен успеха над Бърни е задължителен и от гледна точка на амбициите на Астън Вила да си подсигури място в топ 5. Една победа до голяма степен ще улесни Вила в това отношение, така че очаквам Вила да спечели с повече от един гол в мача. Бих акцентирал и на Оли Уоткинс, към когото се отправям погледа ми по отношение на голове или точни удари за Астън Вила. Нотингъм Форест срещу Нюкасъл. Нюкасъл Юнайтед след завръщането на титулярната им тройка вътрешни полузащитници е съвсем различен отбор. Това е барометъра за играта на сраките в повечето от мачовете им и ми се струва, че те ще направят силен двубой. Ангажиментите за Нотингъм в Европа, победата на Станфорд Бридж със сигурност в някаква степен ги е изтощила дори и емоционално, така че очаквам победа за Нюкасъл Юнайтед, виждат ми се по-силния отбор, но Нотингъм Форест би могъл да натисне, би могъл да отправи повече точни удари, отколкото Нюкасъл, което е и другата част от прогнозата ми. И накрая, Уест Хем Юнайтед срещу Арсенал. Повече картони за Уест Хем Юнайтед в матч. Шанса на Уест Хем е да бъде агресивен, да бъде твърд в единоборствата и да спре разиграването на топката на Арсенал в половината на Уест Хем. От друга страна, чуковете не бива да бъдат подценявани, защото са непобедени в последните 9 домакински мача, така че предизвикателството ще бъде и за Арсенал. От друга страна, Арсенал пък е спечелил само един от последните си 5 мача като гост. Така че това всичкото, като го съберем, поставят се известни въпросителни около този двубой. Аз очаквам Арсенал да бие на 0. 1 на 0, 2 на 0 максимум от онези мачове на Арсенал, които през сезона гледахме не 1 и 2, в които те отбелязват гол, контролират развоя на мача. Така че това ми се струва, че е най-логичният развой на този двубой.